След победния марш през есента на 1912 година, българската армия стига под постъпите на турската столица. След тежка битка и десетки хиляди убити и ранени, българският устрем обаче е спрян. При укрепената линия Чаталджа едва на 40 км от града на императорите. Турците, обнадеждени от победата си и свикнали с имперското си величие, не могат да се примирят с загубването на всички територии на европейския континент и те планират мощна контраофанзива. На 23 януари 1913 година в хода на Балканската война започва контранастъплението на турските войски срещу българите при Чаталджа. Османската чаталджанска армия в състав от 120 000 бойци тръгва напред. Срещу себе си има едва 56 000 българи. Задачата е да пробие фронта, като привлече върху себе си колкото се може повече български сили. За да улесни офанзивата на турската галиполийска армия, нападаща от юг, от към Шаркьой и Булаир. Крайната цел – изтласкване на българите, деблокиране на обсъдения Одрин и възстановяване на османският контрол на Тракия. Цели 10 дена се водят непрестанни боеве. Турците нападат, а българите застилат всяка педя земя с хиляди турски трупове. В крайна сметка, след 10 дни, турската офанзива е потопена в кръв и спряна. Турците са отвоювали едва 15 км, но с цената на хиляди трупове. Планът на българите, генерал Кутинчев да нанесе контраудар с десния си фланг, като откъсне чаталджанската армия от собствените укрепления, из което да проправи пътя си към Цариград, също обаче не се осъществява. Българският генерал правилно преценява, че главните сили на турската армия не са се откъснали напред и са надежно защитени от тежката артилерия на своето укрепление. В тази патова ситуация сняг и виелици сковават бойното поле. В 10-дневния упорит бой 4-та пехотна Преславска дивизия и 10-та пехотна Беломорска дивизия покриват оръжията си с нова бойна слава. А в същото време бойните им другари от 7-ма Рилска дивизия на юг потапят кръв опита на 10-ти турски корпус да пробие при Булаир.